Аз съм Тушпети Ви и днес ще направим един giveaway, но за 400 абоната. Много ви благодаря за тези 400 абоната и искам да ви кажа, че теглянето може малко да закъснее. Да, понеже няма да съм тук 2 дни и даже не знам дали ще има клипове. Май няма да има, но това са 2 дена, това е малко. И да ви кажа само, че теглянето може да закъснее. А друго за giveaway ще говорим сега. Да. Наградите едва измислих, но исках да бъде за повече човека, но ще е за 15 човека, защото не мога да измисля 5 награди. Така. В серверът ми пак няма никой, само Freedom PvP, т.е. Slime 600 и един друг човек. България, ако гледаш това видео, да, знай, че ще те банна, защото си хакер. Да, лети, а не съм го направил админ. Да, сега ще видим дали това ще стане. Имаме много време да говорим за Геоя. Може и малко да поиграем. Наградите ще са първата награда, т.е. най-силната, ще е туториал по изборът на победителя. В смисъл, пише ми на какво да направя туториал и аз го правя веднага. Нямам право да напиша, не мога. Ето, сега е написал без хак съм. Но не знам откъде да му вярвам. Така. Ама аз го баннах само до утре в 4 часа сутринта. Но това няма значение, дано сега е без хак, защото знаете какво следва. Тук всичко почти пак е потрошено, но е по-добре от предишния сървър. Моля, влизайте в сървърът, защото ми остават наистина още 4 да ми изпратят по 50 кредита и светът ще е безкрайен. Ще може да строите където поискате, когато поискате, колкото голямо искате да ви е сградата. Където искате, може да си строите, може да отивате навсякъде. Аз сега съм затворен и не мога. Ето, повече натам не може. Повече натам не. Ще ме банне от сървъра автоматично. Което е доста тъпо. Просто ми трябва още 4 от вас да стигнат на 7 ниво на Dragon Soul и да ми дадат 50 кредита. Това ще бъде доста готино. Сега за наградите в giveaway. Първата я казах, че ще направя туториал по избора на победителя. Втората ще бъде реклама на канала. Да. Аз направих няколко безплатни, само че много хора искат и затова реших да сложа това от една от наградите. Ето, ме пита защо няма хора в сървъра. Не знам. Питам. Може би е тъп. Да. Сигурно е доста тъп сървърът за хората, защото те не влизат тук. Ето, написал е не. И което ще му напиша мерси. Защото това е моят сървър. Така, третата награда ми трудно. Сега я измислям. Да, трудно е да я измисля. Каква да бъде тя? Вие не знам какво ще кажете, но аз не знам наистина каква да бъде тази награда. Седих се за ранг в сървърът ми, само че някой може да го потруши, ако му дам ранг в сървърът ми. Така че, не знам. Нали, много хора се карат да кой да стане билдър и такива в моя сървър. Но вече, понеже да я разрешавам, сигурно много хора са излезли от сървъра и не влизат вече.
сметка в сървъра, след като бъде подновен, ако бъде обновен, де, ако съберем 490 кредита, което ще стане, ако още казах колко 4 имам и дадат по 50 кредита, ще стане и ще стане наистина много готин сървър. Третата награда още я мисля. Така че ако не я измисля, може и да е в описанието. Да. Мисля. Не мога да измисля. Така. Може третата награда да е ранг билдър. Но искам да ви предупредя нещо за билдъра. Няма той да е ОП. В смисъл няма да е админ. Няма да е част от админите, просто ще е билдър. И само него ще имаме право да пускаме на креатив, чрез командата креатив и името на човек. Тази команда може да написва само админ, но като гледам и България от някак си е написал или е използвал хак. Защото аз влязох от другият ми профил, който е на Survival и не е админ, и опитах да напиша креатив и не стана нищо. Така че... Да. А третата награда ще е ранг билдър. Така че който иска да е билдър, трябва да се запише. Да се запише за този giveaway. И може да му се падне и тя. Първата награда, ако искате, какъвто искате туториал може да направя, само да е на Android. Да. И това са наградите. Записвайте се отдолу в коментарите. И ви предупреждавам, че ще изтегля победителят малко по-късно, откакто се съберат 15-те хора. Може да го изтегля по-късно, но не знам. Да, защото 2 дни може да не снимам клипове. Така да носите ме разбрали, че giveaway-ът е сега. В това видео трябва да коментирате запис. И ако сте първи победител, извинете, гърлото ме заболя. Ако сте първи победител, печелите туториал по ваш избор. Просто ми го пишете отдолу в коментарите, когато кача клипчето с победителите. Който е втори, ще направя реклама на каналът му, ако той има канал. В смисъл, не се записвайте за този giveaway. Да, записвайте се, ако искате да станете билдър. Но ако нямате канал... Да, имате само едно име в YouTube. Не се записвайте, защото на какво ще направя канал. Но, не, чакайте. Може да си се записвате, защото другите награди и двете награди и да нямате канал, ще може да ги изпълня. Така че всички да се записват. Който иска и който не иска. Само да знаете, че няма да ви измамя за giveaway, защото миналия път направих. И никой не си сложи скайп или нещо такова, за да си получи наградата, което е гадно от ваша страна. В смисъл, аз нищо не губя, но вие губите, че сте спечелили. Така. И коментирайте с запис. Следващото видео, не знам дали ще е следващото, но ще тегля скоро. 15 човека трябва да се съберем. И нали знаете аз как правя giveaway-те? Аз ги правя първо кой отпада. И после кой печели, за да е по-вълнуващо. Иначе ще направя клип от 3 секунди, който ще е доста тъп. Според мен. И няма да си струва. Така че го правя по-интересно с това. Мисля, че ще снимам тегленето на телефон. Но не съм сигурен. Може и на компютър, само че няма да говоря. Така. И това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. И да сте се записали вече, докато гледате това видео. За... giveaway-а. И да, отдолу ще има листа с наградите, ако все пак нещо забравите. И напишете с главен надпис запис и може и с малък, но да пише само запис, никакви други глупости там. Добре, и това беше. Чао!